Победа първо. Успяхте в едни тежки метеорологични условия срещу Славия. Първите ви думи след матча. Благодаря. Тежък матч срещу много стойностен противник. Славия винаги за мен е бил един от грановете на български футбол, откакто създава футбол България. Мисля, че целта, която имахме, начина по който искахме да играем, успяхме да изчакаме Славия, да не затворим пространство. Знаехме, че са силни на контратака и да ги ударим ние на контратака. Те имаха, като падна мъглата, имаха две ситуации, можеше да поведат. Ние след това също имахме 200% ситуации. Мисля, че второто поле беше по-добро за нас. Успяхме да вкараме гол, успяхме да сътворим още 2-3 ситуации, можеше да вкараме втори гол. И се радвам, че успяхме да победим такъв противник като Славия. Радващо ли е, че и двата отбора разчитат основно на български футболисти? Разбира се. Приоритет и политиката на нашия клуб е да залага на изключително на млади български футболисти. Последните минути бяха доста тежки и те изпуснаха няколко положения. Това е нещо, върху което със сигурност ще работите за малко изпуснат победата. Ами да, измориха си играчите накрая. Смених и системата, защото видях, че се измориха и слязохме прекалено ниско. Вкарахме третите централи, ще тренирахме на 5-4-1. То беше ясно, че само те ще центрират топки само и затова вкарах Михаил Мьочев. Третият централен защитник. Да, имаха накрая, може да изравнят, но все пак трябва да има и доза шанс. На нас предишните мачове, повечето от мачове играхме много добре. В края изпуснахме точки срещу Берое, срещу ЦСКА. И в Търново днес, да, накрая имахме късмет. Но те също имаха късмет, защото можеше да вкараме втори и трети гол. Той беше като почува на падна втори гол. Венцислав Стефанов ви поздрави след мача. Той тук пред нас ви определи като, че не сте отбора, който бяхте. Това със сигурност значи много за вас. Само за една година. Ами радвам се, че хората оценяват труда на момчетата. Това беше идеята. Да работим всеки дневно, да подобрим играта и отбора да изглежда много по-добре. Да се харесваме на хората, да играем в футбол. И футболистите да растат, да израстват моите играчи, да се развиват. Имате ли нужда от нови футболисти? Все пак наближава паузата в първенството, трансфери. Ще прилича ли Витоша? Не, ще разчитаме на тези момчета от края на сезона.